Ден 7 с Реджи не е просто финален тест. Днес искам да покажа как прекарвам целият ден с Реджи от сутринта до вечерта, как започва деня, как излиза, как се движи, как работи, как почива и как се държи вкъщи. Защото истинският прогрес не е един красив кадър с команда. Истинският прогрес е кучето да живее в по-ясна структура през целия ден. Започваме с обиколка на имота на повод, редом и хлабав повод, след това влизаме в квадрат. Редом, Реджи, загряваме го като гледаме как се държи, гледай мен. Браво! Той вече може и без наградки, но все пак браво! Ето, правим няколко теста. Let's go! Правим на 180 градуса, спираме. Браво, Реджи! Хайде! Let's go! Не хващаме кучето да прави нещо. Не. Редом. Леки корекции, ако се налагат. Все пак му е загрявката. Браво. Гледай мен. Редом. И когато съм спокоен, че ще следва. Редом. Откачаме. Нямаме повод. Редом. Гледай мен. Браво. Хайде с мен. Стоп. Тези проверки са важни. Браво. Редом. Редом. Гледаме да седи, да му вкарам концепцията къде трябва да седи. Редом, гледай мен. Стигаме до края на имота, не нарушаваме границите. Седни. Браво, Реджи. Легни. Браво. Стой. Реджи, редом. Хайде, тук. Редом. Реджи. Не. Редом. Ей. Редом. Браво, Реджи, гледай мен. Реджи, рън! Рън! Леко фит зарядка за всички. Браво, стоп! Браво! Браво, Реджи! Хайде! Понеже имаме съсед, стоп, който режи в момента не е много далече. Днес ще му сложа обратно повода, иначе го карам така през целия имот, след като съм го загрял. Стоп, седни. Чакай, че не виждам къде е. Момко. Иначе целият имот е редом. Отиваме в различни граници на имота. Стоп. Ей, гледай мен. Той се разсева по някой лесно, затова по-чести проверки редом. Ето, свободен. Свободен. Когато правя свободен, правя така. Показвам му повода свободен и го оставям да шматка в границите на 2 метра повод. В случая обаче ще продължим с редом. И така, отиваме към овцете, към кокошки, такива неща. Реджи. Браво, Реджи. Браво, легни. След последния ъгъл на имота, който правим така в по-дивите части, отиваме да му дадам възможност за лека вода. Редом. Браво, редом. С мен. Като на този редом не му разрешавам много да души. Искам да гледа в мен, гледай мен. Браво. Ето, плътно, главичката до крака. Холката е горе-долу до бедрото. С мен се движи, гледа напред. Гледай мен. Браво. Когато му даваме на кучето да го награда или каквото да било, нагоре главата трябва да се обръща, за да може да гледа към водача. Браво! Хайде, водичка и влизаме в квадрата за тренировка. Тя започва сутринта. Хайде, водичка. Свършила ли? Сега ще дам нова. Хайде, Реджи, седни. Седни. Браво, Реджи, водичка. Ето водичка. Сега ще се охлади и започваме малко повече работа, след което продължаваме. И така, приближаваме квадрата. Тук обикновено го оставям сам да чака, но ще видим сега с тези звуци. Реджи, седни. Не го притеснява звуците по принцип. Браво, Реджи. Стой. Ето. Перфектен. Знае какво ще следва, но не влиза. Той иска да влезе, повярвайте ми.
Реджи, ела. Браво, Реджи. Седни. Браво, Реджи. Браво, моето момче. Ела тук, ела. Си много близо до това. Браво. Легни. Легни. Браво, легни. Стой. Затваряме квадрата. Той си седи. Ще трябва да спра да снимам, за да мога да затворя. Стой. Реджи, ела. Браво, моето момче. Браво, седни. Браво, легни. Браво, легни. Място. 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 Браво, място. Айде, седни. Браво. Редом. Айде, редом. Айде, редом. Разгледаме ситуацията с прекин. Айде, редом. И така, ден 7. Продължават упражненията. Имахме страшно много на място. Горе. Браво, горе. Чакай, стоп. Седни. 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 Не. Реджи, седни. Реджи. Айде, седни. Не. Седни. Седни. Браво, седни. Let's go. Айде, редом. Тук долу. Качваме. Браво. Стоп. Седни. Легни. Браво, легни. Стой. Правиме тунелче. Малко изчакваме. Реджи, ела. Браво, Реджи. Седни. Браво, седни. Гледай мен. Гледай мен. Айде, редом. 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 Гледай мен. Гледай мен. Редом. Горе. Редом. Браво. Стоп. Редом. Чак, стоп. Защо си извършва? Обратно. Обратно с мен. Реджи с мен. Реджи с мен. Браво. Долу. Редом. Ела. Чакаме да се почеше. Редом. Айде, редом. Редом. Реджи. Гледай мен. Редом. Браво, редом. Горе. С мен. Редом. Редом. Редом, Реджи. Ей. Редом. Редом. Място. Място. Седни. Легни. Браво, стой. Сега. Малко стой със свирката. Искаш ли? Трябва да ни я виждаш ти. Реджи се е научил за 7 дена. Легни, легни. Легни. Реджи. Браво, стой. Реджи се е научил перфектно. Браво, Реджи. Браво. Седни. Браво. Редом. Място. Реджи, място. Ей! Стига го използва това за извинение да си почиваш. Красавец. Реджи. Удя го, бой. Браво, място. Браво. Така, значи по-спокоен съм, когато го хваля, защото не искам да вдигам допамина, но ако трябва да дигна енергията, да го привикам при мен, няма никакъв проблем. Малко далеч ще стигам. Реджи, стой. Той стоя много на място преди това за разни кадри. Така че стоенето вече му е дръснало, е много добър станал. Браво, Реджи! Браво! Почвам с по-далече, защото днес след обяд ще направим Реджи с мен. Редом! Не, редом! Редом! Малко по края. Хайде, редом! Браво, Реджи! Гледай мен! Гледай мен! Хайде! Run! Run! Jump! Браво! Място! Реджи, място! Браво, моето момче! Браво, страхотен красавец! Легни! Браво! Стой! Браво, Реджи! Браво, стой! Браво! Браво, красавец! Хайде сега, стой!
Браво, красавец. Браво, стой. Браво. И малко ще почне и разсейване, естествено. Браво, стой. Това е като лека покана да се тества. Реджи, ела! Браво, моето момче! Браво! Браво! Седни! Легни! Уй, бубой! Хайде с мен! Реджи с мен! Хайде, Реджи! Хайде! Моята играчка! Ето я! Ето я! Реджи, ела! Реджи! Хайде! Донеси! Браво, ела! Това е награда също, ела! Браво, ела! Хайде при мен! Хайде при мен! Хайде при мен! Хайде при мен! Като се отдърпаме така назад, тригърваме инстинкта да идва при нас, но той в момента ще му дам възможност да си играе. Реджи, дроп! Дроп! Браво, дроп! Хайде! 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 Хайде малко, дърпаме! Хайде! Това почестване няма се тръгне скоро. Няма бълги, просто каишката му е малко нова. Хайде, с мен! Хайде! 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 Хайде, хайде, беби! Хайде, беби! Ей, Речи! Аха! Седни! Гледай мен! Не! Гледай мен! Хайде! Донеси! Ела! Браво, ела! Хайде, ела! Хайде, ела! Ела! Браво, ела! Я, ела! Хайде, дроп! Ти си голяма играчка. Седни! Дроп! Браво! Хайде! Хайде още, ела! Страхотен просто. Ела! Най-умния, най-добрия! Хайде! Хайде да хвани! Хайде! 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 Браво! Хайде, задърба се! Хайде, аз се занимавам с устата, въпреки че вече на една година и си окей с зъбите, но не дърпам твърде силно, искам да спечеля. Хайде де! Хайде, come on! You gotta win! Хайде! Между другото е много по-нежен с устата от началото. Не нахапва така навътре, защото вече си играем структурирано. Хей! Хайде! Между другото, препоръчвам на стопаните игри с миризми. Той доста силно се стимулира от този вид игра. Така че това нещо, което му държи мозъка, пъзели с миризми, такива килимчета има с много листенца, където като хвърлиш наградката, той е души да я търси, да я намери точно къде може да се крият някакви неща. Има най-различни неща, които може да се ползват в обучението. Хайде, донеси! Браво, ела! Ела! Казвам, донеси като го хвърлям, а ела, за да използвам командата за повече, да я получим по време на игра. Реджи, ела! Браво, моето момче! Хайде, ела! Донеси! Реджи! Хайде! Седни! Не, стани! Стани! Реджи, стани! Легни! Браво! Моята игра! Реджи, край! Играч казва кога е край, за да държиме. Реджи, място! Реджи, място! Хайде, ела, Реджи! Ей! Браво, място! Браво, място! Седни! Браво, седни! О! Внимателно, легни! Там защо така се получава? Трябва да го оправим това. Не, и! Видяваме, че бъркам и то само това му трябва да му тригърни желанието за чувъркане, ровене, ръбане. Не знам си какво още. Стой, моето момче, малко почивка. Импулсите. Leave it. Браво, гледай мен.
Leave it. Браво, гледай мен. Гледай мен. Leave it. Leave it. Leave it. Браво, гледай мен. Браво. И така, Реджи, кажи чао на камерата, до следващи срещи, когато ще се видим с Реджи за още 7 дни, по-късно през лятото. Красавица е обучен, на колкото може да бъде обучен за една седмица, което е перфектност на командите за послушание в спокойна среда. Започната градска среда с разсейвания, в което се представя много добре. Премахване на реактивност, поне активна реактивност, когато е на повод с водача. С мен не е показал такава реактивност. И затвърждаване на започнато е добър рекол в спокойно състояние с свирка, без повод, без разсейване. При разсейвания той тества, защото е на една година, но Реджи, гледай ме, браво, моето момче. Но мисля, че има много добър потенциал. Следващото нещо да примахнем строгия на шини, защото то е само временно решение, и да се обърнем към електронна къща, която ще му даде пълна свобода, както направих в другата поредица видеа с тира, която стои до мене, перфектна дори в градски условия, без кешка, когато се разсее с един клик или с повикване фокуса моментално към водача, беше само на 6 месеца. Той е по-голям, така че при него трябва да бъде още по-лесно, въпреки че е тинейджър все още. Чао на камерата, Реджи, дай една пригръдка. Дай една пригръдка, моето момче. Уйди го, бой. Уйди го, бой, е good boy. Иза го, бой. Браво, Реджи. Браво, моето момче. Хайде, хайде да ходим сега да почиваме. Хайде, редом, редом. Редом. Браво, редом. Реджи, седни. Седни, моето момче. Браво, седни, стой. Може и легна да чакаш. Няма никакъв проблем. Стой и чакай. Не, седни. Браво, седни. Гледай мен. Не. Гледай мен. Седни. Браво. Ела. Седни. Реджи. Седни. Чакай там. Чакаме си там. И това е чао. Какво се случва след сутрешната тренировка, докато аз си прибирам уредите и нещата? Джей е пил вода и си почива на двора на сянка. След като това стоя на пейката там горе и си приключвам доклада към стопаните за деня, за сутринта, и след това премествам, занимавам се малко с моите кучета, докато той си почива в клетката си на сянка, след като е пил вода и всичко останало, или пък прикарва време с мен за обучение вътре в къщата, тих и спокоен, което най-вероятно ще видите сега след малко. След това вкарваме Реджи вътре. Реджи, ела! Ела! Браво, Реджи! Караме Реджи вътре, за да си почина на клетка, да мога да разменя моите кучета да излязат да си починат на двора за туалетна, защото не ги смесваме. Сам си влезе в клетката, хайде да го направим отново. Реджи. Реджи, излез! Ела! Реджи, седни! Седни! Браво, седни! Реджи, ела! Седни! Реджи, ела, седни! Седни! Така излизаме от вратите. Браво, Реджи! Ела! Браво, моето момче! Хайде, ела! Седни! Чакай! Чакай! Реджи, седни! Браво, седни! Реджи, влез! Реджи, клетка! Браво, клетка! Браво! Ето така си влиза сам в клетката за почивка напълно доброволно и с желание. Хайде да нанкаш! Хайде, беби! Хайде, бебито да нанка! Хайде, бебито да нанка! Хайде, нанки, беби! Така, сега пускаме моите кучета. Той си почива тих и кротък. Ето го, Реджи си почива след тренировката в Т7. Така му протича деня след почивка. Като се е успокоил, имаме време да си възстанови. Ще си го гледаме в всекидневната тренировка на място. Време е Реджи да малко работа и груминг, въпреки че нормално е вечерта, но понеже вали, има буря. Реджи, седни! Седни, моето момче! Седни!
Браво, Реджи! Браво, седни! Браво, моето момче! Хайде да клипнем нещата. Стой! Стой! Седни! Седни! Обикновено даже и без кешка, но сега, за да сме сигурни. Реджи, седни! Седни! Браво, излез! Ела! Искаш ли водичка? Не, влез! Браво място! Браво място! Браво, Реджи! Браво, Реджи! Сега само на място! Няма нищо, никаква храна. Място, място! Място, Реджи! Не! Шо! Място! Браво, Реджи! Седни! Легни! Не! Легни! Ей! Реджи! Не! Място! Легни! Браво! Стой! Стой! Не! Трябва да съм малко по-бърз. Фреатор, come! Crate! Crate, now! Quick! Come on! Good boy, good girl, come on, in! Те са тук. Другия. Окей. Другия започва обучение. Реджи, не! Bad boy, седни. Кам, ела. Сега ще затворим вратата. Обикновено правя на отворена. Браво, седни. На затворена врата, но започваме. Не. Чакай. Не. Окей. Знам, че си възхитен, че си отвън клетката, въпреки че си я обичаш. Легни. Трябва да му взема кокала обаче. Това го забравям всеки път. Стой. Добре, но. Е забавно. Ай, чо. Място! Браво! Място! Седни! Не, място! Браво, дроп! Не, дроп! Ще спреш ли? Той е като малко бебе, по-зле от малко бебе. Браво, Реджи! Айде. Няма, ето. Въпросът е да разбере достатъчно ясен сигнал. След като разбере, корекцията спира. Не! Браво, майче. Браво. Тък му ми показа коремчето. Така. Много добре. С Реджи правим тренировка от дома за няколко минути на място. Реджи се поуспокои. Това е ден 7. Показваме какво правим през деня. Пуснал съм опадки, ще му ги намаля малко. Така, малко е ASMR. Държиме повода, защото обикновено е окей и предните дни имаше по-голям напредък. Решили да тества нещата, обаче ресането така обикновено го ексайтва, затова не съм оправил ушите, защото просто беше твърде труден. И задържиме повода, за да може да коригираме. Корекцията се решава от кучето. Ако аз го дърпам, казвам, не, моля се, не го прави. И той не го тревожи, че го подръпвам лекичко, има лек сигнал. Сега естествено толкова силно не трябва да се прави с строк нашийник. Това е слип лид, който е много щадящ. Просто има стопер, който не му разрешава да се затегне до определен момент, т.е. точно толкова, колкото да го усети, без да го души и в същото време, нали, се отпуска моментално, се освобождава, като спреш напрежението. Така че той е само колкото да разбере и да му насочим главата настрани. Това е целта. Не да го дърпаме, не да го блъскаме. Ако това движение се изпълнява на прав нашийник, особено такъв нашийник, който както него е много тънък,
стандартния му прав нашийник, плосък нашийник искам да кажа. Това означава, че ние му трошиме трахеята, постепенно може да има проблем. Така че не се прави на такива нашийници на плоски. Дърпане и корекции от такъв характер. Прави се затова той е слипли, той се нарича на български тренировачен нашийник. Точно с тази цел. Защото усеща вибрацията, усеща напрежението, усеща движението, аз му дърпам главата не зад него, против посоката му движение, настрани от нещото, което искам да разбере, че не трябва да прави, трябва да спре да прави. Така че това е изключително важно да се разбере. Не просто да гледате, че го дърпам, нали, силно рязко и да отидете да тормозите някой куче силно рязко и си мислим, че като му скараме страшно много, той ще стане. При него се налага, защото той е на една година страшно силен, продължава да хапи, продължава да ръба, мебели, прибори, всичко останало и за съжаление време вече за възпитание. Имам видео, което обяснявам, че преминаваме, когато кучето знае командите, знае нещата, се преминава от позитивно затвърждаване и от мотивация с наградки към изискване и се преминава към отговорност, т.е. той трябва да разбере, че е задължително да го прави. Ето, почна си Нанка се успокоява, само пуснах нашийника и веднага скочи окото, почна да мисли в главата къде ще е следващата беля. Но той не го прави умишлено, да знаете. Това е нещо, което просто трябва да си покаже черно на бяло, с кое не може да прави, кое може да прави. Той просто не го е разбрал. В момента, в който го разбере това куче, ако го гледате на командите за подчинение, колко перфектно се справя. Той разбира командата и изпълнява с желание. Това е също. Тук не е разбрал поведението. Не е разбрал, че това не е приемливо. Той го приема, това е куче, кучекия свят. Ние си хапам, ръбаме, чувъркаме, така си скарваме енергията, един на друг се пощим, като горилки, като маймунки и за това нещо, ако няма стане, то е възпитание. Тук слагаме позитивно наказание, това, което приложих в момента, карвам му думата не, дърпам му за корекция, ако не спази от не, дори да спази, корекция пак. Корекцията решава колко ще е силна кучето. Ако го подръпна и то продължава да го прави, значи не му влияе. Ако го подръпна твърде силно, аз в момента искам да вложа наказание, не негатив reinforcement. Негатив reinforcement е предварителен прешър. А в момента ми трябва прешър, след като не е спазил маркера не, който той не е напълно кондициониран за него, защото не обичам се използва прекалено много, но в случая вече минаваме на този етап. Ето го успокоен. Когато кучето започне да разбира от по-леки корекции, няма да продължаваме с толкова силни корекции. Телевизора и ще почиваме. Още малко. Ето го тотално релаксиран. Няма желание да прави били. Защото не му беше разрешено. 5 минути борба и после имаш 5 часа свобода. Нещо от този род. При него не са 50 минути най-много, 15 минути най-много, но така се почва. Той трябва да разбере концепцията за почивка вкъщи, без хапане, без гризане. Това са двете неща, които са комбинация са сериозна реинфорсване, самозатвърждаване, като обаче, за съжаление, нали, той не може да бъде оставен сам сега, докато се учи в този процес. Той трябва да бъде постоянно под наблюдение и постоянно в контрол. Като не може да е постоянно в клетката, по 2 часа, може и 3, може и 4, нали, не е проблем. Все пак по-разумното е на 2-3 часа, 5 минути почивка за тоалетна, дори да не е свършил работа, дори 10-15 по възможност, дори не е свършил работа, обратно в клетката 2 часа. Когато съм свободен да седна, примерно около аз ще почивам от работа. Ако съм стопанин и работя вкъщи или нещо, ако аз си почивам от работа, като спра да работя на компютъра, е време да му обърна на него внимание. След обеда, 2 часа, ще имаме малко почивка. Днешните тренировки са къси, защото му е 7-ми ден, да не се преуморява за утре за трансфера. И след това вечерна разходка. Последна разходка в гората. Реджи, редом. Хлабав повод, въпреки че е редом. Няма напрежение. Всичко е наред. Няма дърпане. Свободен. Браво, Реджи, хайде свободен.
Вече сме го загряли, така че не смятам да спирам и да връщам на 180 градуса. В момента му е дадена възможност до 2 метра да души, да оглежда. От време на време ще го вкарам пак в редом. И така. Отиваме да проверим рекол. Повикване от по-далечно разстояние с свирка. Браво, Реджи! Браво, свободен! Гледай мен! Редом! Вкарваме го в редом до мен. Браво, редом! С мен! Няма да души. Му е разрешено главата на ниско на редом. Не! Тая корекция първо не, после леко дърпане, аз направих много бързо едно след друго. Стоп. Браво, стоп. Седни. Седни. Браво, седни. Гледай мен. Не. Седни. Легни. Браво, легни. Стой. Да си хвана дъха. Редом. Браво, редом. Редом обаче. Той е excited, въодушевен. Но аз съм стар и не мога да сичам като него. Run! Run! Hi! That was a mistake. Run! Run! Let's go! Good! Седи. Браво! Браво! Хайде, let's go! Редом! Редом! Обича да работи това куче. Обича да изпълнява команди и да му се плаща. Браво! Лек скок. Сега ще го пуснем, понеже е тясно пространство в една посока, ние отзад. Стоп! Седни! Да тестваме обидиенс. Редом! Гледай мен. Без повод. Тук е подходящо място, но последен ден. Просто за старт и за тест. Гледай мен. Гледай мен. Браво. Редом. Редом. Браво, редом. Гледай мен. Редом. Не. Нямам чрит. Просто с ръката го контролирам. И съм готов с тригъра. С пръста на спуска съм. Ако виждате в лявата ми ръка кликера. Редом! Браво, редом! С пръста на спуска, за да му предизвикам вниманието. Ако има опасност да болтне на някъде. И мога винаги да го хвана тук също. Стоп! Седни! Легни! Браво, редом! Браво, легни, искам да кажа. Така, сега, това го правя, за да го вкарам да го държа. Не! Легни! Легни! Стой! Да го държа в работна среда. Редом! Браво, редом! Мозъка му да мисли, гледай мен, върху нещата, които се случват тук, а не наоколо. Докато се тренираме. Това не е естествено. Това е само до мотивация. Ако кучето види нещо по-интересно, ще трябва да разчитам на GPS къщката и на моите умения да го върна обратно. Въпреки по-интересното нещо. Но никога няма гаранция, имаме GPS къщка редом. Имаме и корекция, когато трябва. Стоп! Гледай ме. Браво! Ето, видим ли, че почне да прави грешки, разсевания, можем и по този начин. Но това е само да му вкараме главата, виж,
Можеш и без кешка, но си длъжен да стоиш до мен редом. Редом! Ей! Хайде, bad boy! Редом, браво, редом, гледай мен. Аха, редом. Стоп! Кам, ела! Вайди, good boy! Редом! Той е такъв от този тип, който му харесва. Хайде водичката! Хайде водичката, редом! Да прави ексайтинг неща. Редом! Ела! Браво! Седни! Толкова беше късмета за днеска. Няма да го пушвам повече. Отгоре на поляната ще му дам възможност. Седни, гледай мен. Браво, редом. Браво. Свободен. Браво. Ще го тестваме на рекол, така че това е достатъчно по-малко всеки ден така. На тесни места, където не мога да избяга, където виждам, че мога да здрасни към поляни, спирам го този експеримент. Това не е експеримент, защото вече сме го тренирали в квадрата, в къщи, когато съм на близко разстояние, той спазва командите. Сега ще го видим надалечно. Хайде, речи, свободен. Grab the leash, I'll give you some more. Редом, скажи му стани. Here. Wait, I'm going to give you a bit more. Put them in your pocket and give only one by one. Come on, Redom. Come on, keep going. Keep him to the side. Keep going. Don't keep going. Pull him. Give him a treat. Tell him Redom louder. Keep going. Come on, run. Walk a bit faster. Now stop there, stop. Look at him, give him a treat. Drop the thing, drop the leash, drop the leash. Браво, Реджи! Браво! Браво, моето момче! Браво, Сидни! Браво, Реджи! Браво, моето момче! Браво на Уисъл! Браво! Ела, now you have to come, Sydney. Sydney, bravo, Sydney. Bravo. Come here again. Now make sure this time you do it like you're gonna walk further. I'll tell you when to stop. And then you're gonna keep going, keep giving him treats to keep his attention there. Keep going. Take him and give him a treat. Let go of the leash. Браво, Реджи, редом! Браво, моето момче! Седни! Браво! Долу! Браво, моето момче! Браво, Реджи! Браво, Реджи! Who is a good boy? Who is a good boy? Now come here. Браво, Реджи! Така. Донеси! Видео! I am. Донеси! Ела! Реджи, ела! Реджи, ела! Браво, Реджи! Браво, Реджи! Drop! Bravo, drop. Bravo. Ow! What the hell in the last day is gonna bite? What do you see? Bravo, Reggie. Ела, Reggie. Ела. Bravo, Reggie. Седи. Drop. Браво. Това е възхитен. Хайде, Reggie. Just keep videoing some static pictures. Донеси. Браво, Реджи! Ела! Реджи, ела! Това ще на Реджи. Ела! Браво, Реджи! Браво, момче! Стати седи. Браво, седни! Браво, Реджи! Хайде! Keep walking with us here. Keep walking. Hey, you want it? Донеси! Ела! Реджи, ела! Хайде, ела! Не, донеси! Реджи, ела! Браво! Не иде. Трябва ни играчката.
Седни. Браво, седни. You want it? You want it? You want it? Хайде. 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 Just keep walking with that knee. Донеси. Ела. Хайде, ела. Донеси. Остава, 10. Ела. Хайде, браво, ела. Хайде, браво, ела. Drop. Браво, drop. Браво, drop. Свършват ми чритовете. Браво. Край! Край! Седни, легни, искам да кажа. Реджи, let's go. Браво, Реджи. Just keep it doing. Come out for nothing. Браво, Реджи. Готов да му включа. Колко нужно. Браво, Реджи. Браво, Рил. Run! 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 О! Стоп! Браво, Реджи! Браво, моето момче! Браво! Браво! Хайде, run! Run! Тарак ми ли? Реджи, ела! Реджи, ела! Хайде, run! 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 Стоп! Седни, легни! Стой! Реджи, гледай мен! Let's go! Keep it doing. Реджи, ела! Реджи, пропуснах да покажа как го храня за вечерта. Това е седмия ни ден. Това е последната част при вечер. Сега ще го прибера малко, си почива в клетката, после пак ще излиза до към 10 му последното излизане за туалетна и после спиме до сутринта до 6-8 часа. Не! Седни, Реджи. Седни. Прибираме се за малко почивка. Седни. Седни. Влез. Клетка. Браво, клетка. Браво, клетка. Ето, запазваме енергията по този начин, защото иначе кухнята му е привлекателна. Айде, Нанки. До малко по-късно пак на двора. Това бяха нашите 7 дни с Реджи. Не е финал на обучението, но вече има основа, по-ясен повод, по-добри команди, повече задържане, по-добро възстановяване след разсейване. Легни. Браво. И по-добра връзка с водача. А сега най-важното е стопаните да продължат да си говорят с него на същия език, който сме установили заедно. Ако правилата останат ясни, Реджи може да се развива много добре. Това е от нас. Реджи кази чао на камерата, до следващия път. 7 дни по-късно това е реалният му резултат.